Сега гледам някакви хора възмутени, че имало някакви хора, които пазаряли от големите вериги. Трябвало да се бойкотира и бойкота бил, защото цените били много високи. Вие нормално ли сте? Вие въобще имате ли въобще акъл главата? То там храна не се продава, само отрова. И ти ще искаш на отровата да ти е по-ниска цената. Вие нормални ли сте? Вие въобще нещо човешко вас останало ли е? Вие просто сте, не знам, не народ, не знам, това е някакъв гамеж. Нормалните хора не пазарят от тези вериги. И това от години. От години. Всеки, който е нормален от тези вериги не пазари. Някакви минимални неща може да се купи някакъв път супер откъслично. И каква е логиката? Значи представете си каква ганевска логика. Да не пазарят един ден, обаче той нали трябва да се запаси, ще купи от предния ден. Всъщност, ако искаш да накажеш нали, това нещо, трябва да го накажеш да не пазариш от него. И то не заради високите цени. Тя качествената храна е висока цена. Нали, проблема е, като ти продават отрова. Ако ти продават отрова, какво значение има каква е цената, дали е ефтина или скъпа, ти не трябва да я купуваш. Ако ти продават качествена храна, пак не трябва да има значение дали е ефтина или скъпа, защото качествената храна по принцип е скъпа. И ако е ефтина качествената храна, то значи най-вероятно има някаква измама. Не знам колко трябва да си прост. Не знам, просто не знам.